Здравейте, уважаеми слушатели, аз съм Божидар и вие слушате Световното адвентно радио Гъсът на надежда. Нашият адрес е Пловдив 4000, улица Антим 1, номер 22, звукозаписно студио. Телефонът, на който може да ми се обаждате, е 633-533, скот на град Пловдив 032. Тръгнали сме на някъде. Бавно вървим и мислим. Ще си подадем ли ръка? Ще си помагаме ли? Да посрещаме проблемите заедно. Да се радваме на зората заедно. Да вървим към кръста заедно. Уважаеми слушатели, започва нашето предаване заедно. Останете с нас. Днес предаването заедно с Ради ще ви представим темата «Криворазбраната скромност». Далечната 1871 година Добри Войников написа сатиричната пиеса «Криворазбраната цивилизация». В нея се усмиват по един доста внушителен начин чуждестранните модни вълни като еволюция в човешкия прогрес. Мисля си, а възможно ли е скромността да бъде криворазбрана? От християнска гледна точка ние сме съветвани да не парадираме с добрите си дела. Нещо повече. Четем в Евангелието на Матей 6 глава 3 стих. А когато ти правиш милостиня, нека лявата ти ръка не узнае какво прави дясната. Да, не трябва да парадираме, не трябва да се самоизтъкваме и да мислим, че ние сме най-можещите, най-добрите, най-знаещите, най-умните. Но, скъпи приятели, не считате ли, че понякога тази скромност се трансформираме в криворазбрана скромност? Задоволяваме се с посредствени резултати в професионално отношение, не се стремим към възвишени цели, не се стремим към възможното най-добро. А какво да кажем за това, че понякога едва ли не се изчервяваме от срам, когато искаме помощ от нашия Бог? Не смеем да поискаме много, искаме мъничко, сякаш Бог има определен лимит. И точно когато нашата молитва стигне до Него, този лимит е на превършване според нас. Ето какво си мислим. Аз съм скромна християнка, не искам големи неща от Бога, моля се да имам все пак някаква работа, да си издържам семейството, да имам горе-долу що годе нормални отношения с близките си, с семейството, да сме здрави всички, децата да се справят в училище, пък и да имат някаква вяра. Не очаквам да станат духовни великани, защото аз самата не съм. Но поне да са религиозни, да живеят като добри хора. Искам да правя нещо скромно, не искам велики и големи служби. Аз съм скромен в молитвите ми и смятам, че не е проблем за Бог да отговори на тях. Познате ли ви тази нагласа? На скромния, посредствен християнин. И вие ли се застраховате със скромни молитви, на които Бог няма как да откаже? Скъпи приятели, това позната картина ли е? Май всички заедно мислим по подобен начин. Това ли искаме за себе си и околните? Нещо незначително, дребно? Това ли е разбирането ни за Бога, за молитвата?
Ако е така, ние водим жалък и с две думи казано, достоен за съжаление молитвен живот, който обижда и натъшава Бог. Не желаете ли да се случват велики неща в живота ви? Не искате ли Бог да ви използва, за да бъде прославен по невероятен начин? Кои са причините да не желаем големи неща? Първата е непознаването на самия Бог. Неговите възможности са безгранични обаче. Втора причина е непознаване на Словото му, което пък е пълно с призиви, примери, обещания за големи искания и отговор от страна на Бог. Неверие и страх. Страх ни е да поискаме големи неща, защото не вярваме, че ще ги получим. И друга причина може да бъде криво разбраната скромност. Онова, което Бог ни дава, е за да го използваме за Неговото дело, а не за егоистични цели обаче. Неразбиране на нашето служение на Бога. То не е за да прослави нас, а самия Бог. Сега ще поговорим, приятели, за големите молитви и за искането на големи неща от Бог. Ще се опитаме да разширим своя възглед, ще се опитаме да възприемем Божията гледна точка, да бъдем по-смели в молитвите си, да искаме от великия Бог наистина велики неща. За целта ще разгледаме някои основания да се молим за големи неща. Учудващо е, че като отворим Библията, ние не откриваме никакви ограничения по отношение размера на нещата, които може да искаме от Бог. Ние може да искаме неща, които се измерват с голяма парична себестойност. Може да искаме нещо, което е извън естествения, природния ход на нещата. Може да искаме неща, които изглеждат невъзможно от гледна точка на човешката сила. Бог обаче не поставя ограничения. Напротив, Той ни предизвика да искаме точно такива неща от Него. Неща, които да покажат, че Той е Бог. Бог иска да му дадем възможност в живота ни да се изяви. Ето няколко текста, в които има призиви за големи молитви, обещания за извършване на велики неща от Бог. Да започнем с 81-я псалом, 10 стих. Аз съм Господ, твоя Бог, който те изведех от египетската земя. Отвори широко устата си и ще ги изпълня. Бог се легитимира като спасител, като този, който освобождава народа си от робството в Египет. И след това употребява израза «отвори широко устата си». Не ви ли харесва? Бог ни казва «искайте, ако отвориш малко устата си, ще получиш малко, но отвориш ли ги широко, Бог ще ги изпълни». Много важно е да отбележим, че това обещание Бог го дава като страна от завета, който е изключен между Него и народа Му. Той припомня изхода, помислете си колко големи неща извършва Бог тогава. Язвите, извеждането на народа, облачно-огнения стълб, разделянето на Червеното море, унищожаването на египетската армия, грижата за хората в пустинята, манната, водата от скалата, а след това и завладяването на Ханаанската земя. Не са ли това наистина велики неща? Но позовавайки се на завета, Бог казва на своя народ: «Това е моята част да върша велики неща, когато искаш от мен, а твоята е да бъдеш верен». Невероятно! Бог ни призовава да искаме да отворим широко устата си, да разтворим ръцете си, да отворим широко ума си за големи неща, за големите идеи. «Искайте и ще ви дам», казва Бог, и още един призив от Негова страна. Еремия 33 глава, 3 стих. Извикай към мен и ще ти отговоря и ще ти покажа велики и тайни неща, които не знаеш. Каква е ситуацията по време на пророк Еремия? Вавилон напада Ерусалим. Предстои пленяването на царя, опожаряването на града. Всъщност това е национална катастрофа. Но за Бог няма нищо невъзможно. Той обещава, че ще върне народа си и ще го възкреси от социалната и духовната смърт. Отново ще продължи да показва чудеса, ако народът се обърне и го потърси. И чудесата наистина продължават. Освобождението от Вавилон, възстановяването на Ерусалим, на храма са събитията, които следват. Но това е само началото на великите неща, които Бог иска да даде на своите хора, ако те му останат верни. Господ очаква от нас да се обърнем към Него и да искаме велики неща. И отново един текст, който потвърждава тази теза, и ние намираме
потвърждение за нея в думите на Исус от Матей 17 глава 20 стих. Защото истина ви казвам, ако имате вяра колкото синапово зърно, ще кажете на тази планина, премести се от тук там и тя ще се премести. И нищо няма да е невъзможно за вас. Наистина ли може да се премести планина чрез вяра? И това вече е тест за вярата ни. Тъй като малко вярваме, предпочитаме това да е някаква метафора. Но дори да приемем, че е метафора, тя представя големи, велики неща, чудеса, които могат да бъдат извършени чрез вяра. Исус свързва тази планина с молитвата. Нека да искаме с вяра големи неща, колкото планина. Още един текст от Ефесяни 3 глава 20 и 21 стихове. А на този, който според действащата в нас сила може да направи несравнимо повече, отколкото искаме или мислим, на него да бъде слава в църквата и в Христос Исус във всички родове от века и до века. Амин. Скъпи приятели, вие слушате Световното адвентно радио Гласът на надеждата и предаването заедно. Припомням ви нашия телефон 032-633-533. Унези от вас, които желаят, могат да се свържат с нас чрез Фейсбук. Търсете ни като Адвентно радио България, изписано на кирилица. Нашата програма продължава. Наистина Бог може да направи несравнимо повече и в Библията има много примери за молитви, за наистина големи неща, грандиозни неща, а никъде Бог не обвинява човека, че иска от него твърде много. Напротив, имаме упреци от Божия страна, че ние искаме твърде малко. Ето още примери за големи молитви. Исус навия в 10 глава 12 до 14 стихове. Тогава Исус се обърна към Господа в деня, когато Господ предаде аморейците на израелтяните и каза в присъствието на целия Израел: «Спри слънце над Гаваон и ти луна над долината Еалон». И слънцето застана на място и луната се спря, докато народът отмъщаваше на неприятелите си. Това не е ли записано в книгата на праведния? Слънцето застана сред небето и не бързаше да се отиде почти цял ден. Такъв ден не е имало нито преди, нито след това. Господ да послуша така човешки глас, защото Господ воюваше за Израел. Скъпи приятели, да поискаш земята да спре да се върти, това не е ли лудост? Но тук се казва, че Бог чува човешкия глас. Колко големи неща искаме от Него, смятаме ли все още, че има нещо невъзможно за Него? Ето още един уникален случай, този път от четвърта книга на Царете, четвърта глава и там първите 7 стиха. Една от жените на пророческите ученици извика към Елисей: «Слугата ти, мъжът ми умря. Ти знаеш, че той се боеше от Господа, а заемодавец се дойде да вземе за себе си двамата ми сина за роби».
Елисея попита: какво да направя за тебе? Кажи ми, какво имаш вкъщи? А тя отговори: слугинята ти няма нищо вкъщи, освен един съд с дървено масло. Елисей каза: иди, вземи назаем от всичките си съседи много празни съдове. После влез в вратата за себе си и синовете си и налива от маслото във всички тези съдове. Пълните слагай на страна. И така тя си отиде от него, затвори вратата за себе си и синовете си. И те донасиха съдовете при нея, а тя наливаше. След като съдовете се напълниха, жената каза на един от синовете си: донеси ми още един съд, а той отговори: няма друг съд. И маслото престана. Тогава тя дойде извести на Божия човек, а той каза: иди продай маслото и плати дълга си. И живее с останалото ти и синовете ти. Тук е описано едно от чудесата, които извършва пророк Елисей. Една жена дължи пари, а синовете ще бъдат продадени в робство. Тогава Елисей казва да намери съдове и да ги пълни с единственият и останал съд с дървено масло. Синовете й донасят посуда от съседите и когато и последният съд е напълнен догоре, маслото престава. Това не е ли една прекрасна илюстрация за великите неща, които Бог иска да ни даде? За Него няма ограничения. Ограничението е в нас хората. И тук можем да прибавим още много примери от Библията за големи молитви. Как Бог обърква армията на врага, как Той хвърля големи камъни от небето срещу вражеските войски, как възкресява мъртви и много други, и много други. Всички тези призиви, скъпи приятели, от страна на Бог да искаме и примери за големи молитви, не са ли достатъчно основания? Не ни ли мотивират да искаме наистина големи неща? Какви са резултатите от молитвите за големи неща? Ето само някои от тях. Първо, чрез големите искания Бог бива прославен. Когато се молим с вяра и искаме от Бога големи неща, ние отваряме възможност Той да се прослави. Нашето неверие, от друга страна, блокира и ограничава действието на Бог. Понякога се чудим защо Той не върши велики неща в живота ни. Да, Той е суверен и сам решава как да действа. Но също така обещал, че ще действа в отговор на нашите нужди и молитви чрез вяра, за да се прослави. Второ, чрез големите молитви Божието дело успява. На много места Божието дело не се развива, ли не е, защото хората не искат големи неща. Защото се задоволяват с това да поддържат статуквото. Нямаме пари, казват, затова не можем да направим едно или друго нещо. Вместо да казваме, че няма, ние трябва да се молим с вяра, че ще ни бъде дадено. Големите молитви отварят големи възможности за развитие на църквата. Големите молитви изискват голямото изливане на Светия Дух, мощно действие, голямо пробуждане в църквата и сред обществото. Нека не се плашим от препятствията и проблемите. Напротив, колкото са по-големи, толкова повече сме мотивирани за големи молитви. Бог е отговарял в миналото, ще отговори и днес и ще направи делото си да успява. Трето, чрез големите молитви нуждите на вярващите се задоволяват. Скъпи приятели, Бог не е наша слугиня. Той може да реши понякога да ни лиши от важни неща, според нас. Но това не значи, че не трябва да искаме, когато нямаме нещо. Той е този, който решава, не ние. Нашата работа е да искаме големи неща. Той ни предизвиква да го правим. Нека да оставим с вяра на Него да реши как да отговори на молитвите ни и все пак да не забравяме, че Бог окончателно прецизира нашите желания. Той ни обича и най-вече никога не греши. 1 Йоанново 5 глава 14 и 15 стихове. И дразновението, което имаме пред Него, е това, че ако просим нещо по Неговата воля, Той ни слуша. И ако знаем, че ни слуша, за каквото и да попросим, знаем, че получаваме това, което сме просили от Него. Бог ни кани да отворим ума си за големи неща. Той ни призовава да отворим живота си за големи неща, които желая да ни подари. Нека искаме и да бъдем в това дръзки, да забравим скромните молитви, да забравим за поддържането на статуквото и да искаме от Бог да се прослави в живота ни чрез извършването на големи неща. Thank you.
Уважаеми слушатели, вие сте на вълните на радио Гласът на надеждата. Може да ни пишете и на нашия имейл awr.bg@abv.bg, а също така и да ни слушате в интернет. Двата сайта са awr.org и awr.sdabg.org. Следва една молитва за избавление на народа. Боже, защо си ни отхвърлил завинаги? Защо се е разпалил гневът ти против овцете на пазбището ти? Спомни си за събранието си, което си придобил от древността, което си изкупил да бъде племето, което ще имаш за наследство. Спомни си за хълма Сион, в който си обитавал. Оправи стъпките си горе към постоянните запустявания, към цялото зло, което неприятелят е извършил в светилището. Противниците ти реват сред мястото на събранието ти. Поставиха своите знамена за знамения. Станаха познати като хора, които вдигат брадва върху гъсти дървета, и сега всичките му ваяни изделия те събарят изведнъж с брадви и чукове. Предадоха на огън светилището ти. Оскверниха обиталището на името ти, като го повалиха на земята. Казаха в сърцето си: нека ги изтребим съвсем. Изгориха всички богослужебни домове по земята. Знамения да се извършат за нас не виждаме. Няма вече пророк. Нито има между нас някой да знае до кога ще продължава това. До кога, Боже, противникът ще ти укорява? Довека ли врагът ще хули името ти? Защо теглиш назад ръката си? Да, десницата ти. Изтегли от пазвата си и ги погуби. А Бог от древността, мой цар, който извършва избавление сред земята, ти се раздвоил морето с силата си. Ти си смазал главите на морските чудовища. Ти си струшил главите на Левитан. Дал си го за ястие на народа, намираш се в пустинята. Ти си разцепил скали, за да изтичат извори и потоци. Пресушил си реки, не пресъхвали. Твой денят, твоя нощта. Ти си приготвил светлината и слънцето. Ти си поставил всички предели по земята. Ти си направил лятото и зимата. Помни това, че врагът е укорил Господа и че безумни хора са похулили Твоето име. Не предавай на зверовете душата на горголицата си. Не забравяй завинаги живота на Твоите немотни. Зачети завета си, защото тъмните места на земята са пълни с жилища на насилие. Утешителят да не се върне назад посрамен, сиромахът и бедният да хвалят името ти. Стани, Боже, защити своето дело. Помни как всеки ден безумният те укорява. Не забравяй гласа на противниците си. Размирието на онези, които се повдигат против тебе, постоянно се умножава. Уважаеми слушатели, вие бяхте с радио Гласът на надеждата. Припомням ви нашия адрес: Пловдив 4000, улица Антим I, номер 22, звукозаписно студио. Слушайте предаването заедно и следващия вторник по същото време на същата честота. До чуване!